Отново ще видим най-интересните моменти от първото по време. И страна на Короминес. Много коварен шут. Коро обаче не можа да оцели вратата. Още една възможност за Осасуна. Лошо върната топка. Подаване на Ди Мария. Бензема съвсем малко закъсня. Едно центриране на Нелсон, което опасно премира през наказателното поле. И ето как Кристиано Роналдо беше изведен. Това беше най-добрата ситуация за Реал Мадрид през първото по време. Лошо обаче пое топката. Изстрели на Ди Мария от около 20 на метра. Не можа да оцели вратата. Едно подаване на Юзил към Карим Бензема, при което нападателя също можа да оцели рамката. И тук великолепно центриране към Валтер Пандиани. Подаването беше на Камуняс. Уругвайца обаче не можа да вкара. Също така много добра атака на Реал Мадрид. На Карим Бензема.